Започваме с развитие по случая с Йордан Пенчев, 23-годишният мъж, който живее с изкуствено сърце. Той чака трансплантация от близо година. Междувременно състоянието му се влоши, но следващата седмица, ако всичко е наред, ще бъде извършена операция по поставянето на второ изкуствено сърце. В студиото са майката на Йордан София и професор Димитър Петков, който прави първата операция. Той е ръководи и живот и здраве ще извърши и втората по поставяне на второто изкуствено сърце. В началото, нека чуем Дани. До последно си мислех, че ще се оправят нещата, че ще се възстанови сърцето, много лесна изморяемост, задух, припадъци. Целта на това сърце е много проста. Има една помпа, тя изсмуква кръвта от лява камера и с една тръбичка я качва горе в аорта. Тази чанта се носи, това оборудване, защото тази помпа вътре в сърцето трябва да се захранва от някъде. Хората, от които зависи да запознаят болшинството, какво значи донорството и какво значи трансплантациите, мога да го кажа в прав текст, че не си вършат работа. Една единствена мечта е да получа ново сърце. Здравейте и на двамата. Благодаря ви, че сте в студиото. Вие идвате от болницата. Да. Как е сина ви днес? Днес... Добре. През по-голямата част от деня спи. Отпаднал. Единствената разходка е до банята. Единственото движение и разнообразие е да хапне малко и да гледа телевизия и да чати с приятели. Утре става на 24, сина ви. Да, утре става на 24 и аз с цялото си сърце искам да му пожелая да има един вълшебен рожден ден. И този рожден ден да му донесе най-мечтания, най-желания и най-скъпия подарък. Това е ново сърце. Здраво и силно сърце, с което да сбъдне мечтите си. Много ви благодаря, че и вие се отзовахте и сте гост в студиото. Какво е състоянието му от медицинска гледна точка, доколко е стабилен в момента? Добър ден най-напред на вашите зрители. Съвсем бързо да кажа, имахме проблем с доставката на второто сърце, благодарение на личните контакти на професор Начев, изпълнителен директор на болницата, заедно с професор Петко Салчев, който е управител на Националната здравноосигурителна, също и на надзор, успяхме за една седмица да осигуриме финансирането, тъй като тоест, това сърце... Тоест здравната каса ще поеме. Да, ще поеме. Това сърце не е в реимбурсния списък, който от 130 000 лева с ДДС, а е значително по-голяма сумата, но за сметка на това е последният модел, най-модерното сърце. Така че от тук нататък всичко зависи от фирмата доставчик, който е, и да прибягнем към имплантацията на новото сърце. Очаквате това да се случи в рамките на следващата седмица? Седмица до две, защото не знам самата фирма как се организират, за да доставят сърцето тук на место. Има и още един момент, че това сърце по принцип е предназначено за лява камера, а ние ще го слагаме на дясна камера на сърцето. Правили ли сте го преди? Не, в световен мащаб има съвсем малко опити върху това нещо. До този момент имаше един друг вид сърце, HeartWare, който се поставяше на дясна камера, но то, за съжаление, е спряно от производството. Той имаше най-голям опит. Така че ще бъде наистина предизвикателство новото сърце да се сложи на дясна камера. Винаги ли сте толкова откровен, когато говорите с близките? Честността е най-добрият начин пациентите и близките да повярват на това, което ще правим и да станат съпричастни в нашата работа. Каква е в случай? Риска какъв е от това, че не е правена подобна? Че са правени много малко? Рисковете са много. Не е един сам риска, но основното е и нашите притеснения, основните са дори и имплантацията, дали самото организъм на Данчо ще поеме и новото сърце. И до кога? Има ли значение в такава ситуация не само медицинските показатели, а волята? Абсолютно. Много е важно самия пациент с каква позитивност ще търси. Но той е един позитивен, енергичен и одухотворен млад човек, млад мъж, който досега се пребори доста добре с ситуацията. Даже след първата имплантация, това си говорихме с майката отвънка в коридора, той започна работа отново, караше мотор. На море ходеше и влизаше в морето, даже е изпратил снимка тук на телефона, как е в морето с устройството, с раницата, да. Сега как е? Така че е позитивен. Настройката му каква е в момента? Той е боец. Казва мамо, да идва, каквото ще идва, да се свършва и да се прибирам, защото
имам толкова много задачи, които ме чакат. Вярва. Това е най-важното. Вярва, вярва на себе си, вярва на лекарите си, вярва на всички, но не спира да вярва, че ще дойде истинско сърце. През това време, докато чакахте тук последните седмици, колко донорски ситуации минаха? Значи тази седмица имаме трансплантация на сърце, след като имахме една пауза от година и половина. Нямаше подходящ донорско сърце или нямахме подходящ реципиент пък за това сърце. Така, че чака конкретните показатели да съвпаднат. Именно. И то тогава са много показатели. Килограми, височина, тегло, кръвна група и така нататък. Много са, които съвпадат. Другото основно нещо е, че примерно имаше няколко донорски ситуации, но всичките беха на пациенти или донори, които са над 50 години. Никой от младите 20 годишни не иска да се сложи сърце, което е 50 или 55 годишно. Според статистика и данни на Световното дружество по белодробна и сърдечна трансплантация, над 45 години не е уместно да се взема сърце за трансплантация. Вие Соломоновски вървите и говорите за необходимостта от това хората да мислят дори в толкова тежки моменти, когато се сбогуват с близките си за донорството. Усещате ли по някакъв начин да се отплаща това говорене? Усещате ли някаква промяна в момента? Ами, промяна са тези две донорски ситуации през последната една седмица. Значи, трябва да има промяна, и то голяма промяна, и тя трябва да започне от лекарите-координатори, които са отговорни, така да кажа, за реализацията на една донорска ситуация. Тези лекари трябва да започнат да работят в тази насока и да поемат каузата за донорството като нещо много важно. На тези лекари трябва да им се заплаща допълнително, не само на тях, защото хората, които са съпричастни за реализирането на една донорска ситуация, са много. Това са екипите в реанимациите, това са екипите, които правят самата трансплантация, това са болниците, които обгрижват пациентите дни, може би месеци след операцията. Защото момента на духовната удовлетвореност не винаги е достатъчен за тези хора. Смятам, че трябва да има и финансова такава. За донорството трябва да се говори в цялото ни общество, трябва да се говори в училище, трябва да се говори в семейството, трябва да се говори по телевизии. Хората трябва да приемат и да разберат донорството като нещо нормално. Да знаят, че дарявайки орган, те помагат на човек в нужда да се роди преди отново. Преди да изпаднете семейството ви в тази тежка криза, имахте ли отношение по тази? Нямах. Не. Нямах отношение, може би, защото... Тоест в момента, който ви гледа, може да се разпознае, ако в момента няма... Защото обикновено човек, когато нещо се случи в семейството толкова сериозно... Така е, сериозно, когато те променя. Докосне нещо, такова те променя. Била съм много далече от тези истории, може би, защото не са ми се случвали, и може би, защото рядко съм виждала и съм чувала по телевизии или крачката други хора да говорят. От това, което беше живота на сина ви преди и това, което е в момента, е един вирус, доколкото знам. Да, да, да. Да, той беше 12 годишен, осложнение след вирус. Слава Богу, беше така достатъчно жизнен, за да завърши училище, дори спортуваше, започна да учи, започна да работи. Но тогава настъпиха осложнения, които доведаха до това му състояние в момента. Вие сте човек, който ежедневно работи с тази материя и изобщо. Какво можете да кажете не само като лекар, но и в чисто човешки план, за да мотивирате хората да мислят в посока донорство? Безспорно, донорството е най-благородният акт, който човек може да направи. Първо, за да спаси живота на този, който се нуждае, и второ нещо, да осъзнае, че част от негов близък продължава да живее в някой друг и продължава живота на неговия близък, който той е загубил. Координаторите получават ли обучение точно за това как да говорят с близки, как да минават това ли такъв тип обучение? Да, минава такъв вид обучение, но е много труден въпрос, защото
наистина трябва човек да умее в момент на печал да успее да убеди близките да се съгласят на донорска. Но въпреки това има няколко центъра. Това са Варна и Велико Търново, които постоянно дават донори. Чудно ми е как останалите места въобще няма. Слава Богу. Това означава, че може би там има някакъв проблем. Еми най-вероятно. Най-вероятно има проблем. Слава Богу и Пловдив сега започна. Това последното сърце, което трансплантирахме е от Пловдив в сряда, който дойде. Сега аз мисля, че трябва в няколко направления. Първото е медийната кампания. Трябва да се говори подобно на вакцинационната кампания, постоянно да се говори за това нещо. Но това е, знаете ли, много двояко. В момента, когато се говори за вакцини, хората толкова се поляризират. Не е същата тема тази. Така за донорството, може би по друг начин да трябва. Да има постоянно медийно присъствие, според мен. Това е едното нещо. А по отношение координаторите? Това е второто нещо е относно финансирането. Трябва да се подобри финансирането на донорските бази. И специално да не се отклоняват финансови средства, примерно изпълнителните директори на болници да покриват част от тези средства, да речем, други разходи, а трябва да се дават пряко на персонала, за да може да има някакъв стимул от тези хора да са ангажирани. И трето? Не към второто нещо, трябва да има допълнително обучение. Преди време провеждахме такива обучения с донорските бази и преди, може би, 2010-2011 година имахме 7, дори 9 трансплантации годишно. Сърдечни, което ни... А сега вървим назад ли? Ми сега правим по една годишно. Това какво което говори? Което говори, че няма достатъчно ангажираност от донорските бази в провинцията. Ей, не само в провинцията, тук в големите болници по същия начин. Тоест в момента всичко, което правите, за да ви върна отново към сина ви, е да осигурите време така за него. И тази операция да, е временното... дава временно отсрочване на нещата, докато се появи донорско сърце. Истинско донорско сърце. Там нещата са много. Освен финансирането и образованието и подготовката на кадрите... Финални думи. Трябва да се създаде организация или към Изпълнителната агенция медицински одит, или към Министерството. Където всяка сутрин да се знае кои са потенциалните донори в не само в големите болници, но в малките регионални болници. Да се знае кой е потенциалният, кой може да стане потенциален донор и да се започне подготовка с близките да се говори за дай това Боже, нещо. Дай Боже, това нещо да се случи да наистина крачка, най-накрая. Пред как събитието? Може страни като съвсем близки наш, Хърватска и Словения, да, Словения са на едни от първите места по донорство и организация, а ние да сме по-назнат от тях. И вашите финални думи? Моите финални думи, искрено се надявам и вярвам, че чаканото сърце ще дойде, дано да е преди изкуственото. Това е моето желание, това е желанието на Йордан. Не се съмнявам в професионализма на екипа на професор Петков. Дори изкуственото сърце да бъде сложено първо, аз съм сигурна, че то ще бъде поставено перфектно и че на Йордан ще му се даде шанс да дочака истинско сърце, да създаде семейство, да бъде щастлив и да бъде добре. Много ви благодаря. От тук отивате отново в болницата. Да. От сърце пожелаваме наистина всичко, което трябва да се случи по най-добрия начин, да стане сега. Благодаря ви. Вижте какво следва.